Представете си да сме 2023 година, лихвата в банката да не е 0.05% и все още да има милиарди левове в България на ВОК. Good morning. Surfing not today. Next day. Tomorrow maybe. Да се държите така, в банката, спестяванията. При 0.05 или 0.05 да е лихва. Колко голямо безумие е това нещо. Та днес да поговорим, примерно, аз да ви питам в коментарите, може да ми кажете, колко трябва да е лихвата, за да сте спокойни, да се държите спестяванията или голяма част от тях на влог. И аз си мислех, за мен примерно, че това са едни поне 20-30%. При положение, че инфлацията след COVID до сега е поне 50%. Много неща според мен са двойно по-скъпи вече. Всеки, който е в Fiat, губи. Дори да има голяма лихва в банката, той има много, много рискове. Той от една страна държи нещо, което когато го дава на банката, той вече не го притежава. Има шанс банката да не му го върне или да му го върне с закъснение. Както аз взех, имах 2000 в КТБ, депозирах ги деня преди банката да фалира. Беше петък, в събота ми излезна съобщението по телевизията, че имам проблеми и викам какво стана. И от тогава вече абсолютно бягам от банки. Не държа ключовете. От една страна пак казвам, аз давам нещо, което пак не го държа. Аз пак не държа реално ключовете, дори да е под матрака. Ако имам левове под матрака, те пак продължават да се обесценяват, защото пак някой, той държи, примерно, смарт контракта. Ако гледаме от гледна точка на крипто, той във всеки един момент може да принти, да създава нови токени от тези жетони. И аз пак съм прецакан. Та поне 30-40-50% за да държа дългосрочно пари в банка, на мен са нужни. Ако е много дълъг период от време, даже 50%. Защото аз за следващите 4-8 години с биткоин ще имам, според мен, по-голяма възвръщаемост от която и да банка по света, каквито и лихвени проценти да дава. Та това е като за начало на това видео. Друго, което съм се записал, ще продължава ли инфлацията? Защото според мен не се пълнят главите с всякакви глупости, пак по телевизията. Ако не се информираме от Twitter, YouTube или от някакви децентрализирани места, от хора, които не им се плаща какво да ни казват, според мен сме в пълна заблуда. Аз в момента нито съм специалист, нито съм експерт, нито нищо, но това, което го казвам, го мисля и го правя за мен. И според мен пак по някакъв начин хората би трябвало да са малко повече в час. Поне ако гледаме назад последните 10 години, някой ден мога да кажа някакви цифри за възвръщаемост. Нещата са си доста добре за мен. И пак благодарение на това, че не се информирам от телевизия. Та понеже никой, примерно, не говори за това, че сме в дългосрочен дългов цикъл и дълговете са прекалено големи, няма на къде толкова да се вдигат лихвените проценти и остава само печатането. За мен е гарантирано, че ще имаме висока инфлация в идните години. И тук идва пак големия въпрос, защото това е ясно. Няма да станат нещата по-евтини, по-скъпи. Големия въпрос е къде да се защитим. Първото място, което идва на всеки, особено в България, където всичко за нас е пирамида, освен апартаментчето, което може да го видим, да го пипнем, може да го дадем под наем. А пък каква сметка си правим, каква възвръщаемост имаме на година, не е чак толкова важно. 2%, 3%, 5%. И да, запазваме, предпазени сме от инфлацията, защото цената на имота расте нагоре, не е само този кешфол, който идва всеки месец. Та това е може би най-тъпия вариант, според мен, да се предпазим от инфлация. Този вариант е свързан с много рискове, които ние в крипто ни е казано постоянно, че ние сме най-рисковите, обаче в същото време може да имаме много различна гледна точка. Например, ако стане нещо като пандемия или нещо ново непредвидена ситуация, да, временно крипто или биткоин
цената му може да падне. Обаче във всички случаи до сега, след това много повече скача и много по-бързо от всичко останало. И основното ни предимство е, че богатството ни е в главата. Аз в момента съм с него в Египет. Никой не е видял, че съм с него. Никой на границата не ме е спрял да ме пита да го декларирам. Това е възможно само с биткоин. С апартамента. Кой в Украина успя да си изкара богатството? Примерно е рентвал 10 апартамента. Какво става с тези 10 апартамента в момента? Предпазен ли е от инфлацията? Взел ли се богатството в чужбина? Има ли наематели, които да му плащат редовно всеки месец? След като страната е с милиони, население е по-малко. Така че за мен недвижимото имущество всъщност е доста рисково. Но при много голямо богатство се става за диверсификация вече. Това си е от всякъде е ясно. Плюс това всеки иска подслон над главата, иска хубаво място, така че напълно приемам да имаме един-два имота, които примерно ние да се чувстваме добре, като някаква застраховка, ако нещо се обърка с крипто, да има примерно за пенсия. Така че да, но за мен се остава рисково. Пукна ли се балона на имотите? Също въпрос, който всеки задава в момента. Професор Красимир Петров веднага ми идва на ум, който от поне 5 години го твърди това нещо. Аз когато си взех моя имот преди 4 години, не знам колко стана, и цените вече са около двойни, аз тогава също мислех, че купувам нависоко, очаквах корекция. За да се върнат цените до тези, които аз съм купувал, трябва да имаме корекция в момента вече от 50%. Което пак е, пред мен, поне на този етап, малко вероятно. Макар, че имаме централни банкери, които ако решат, могат да го направят това нещо. Аз това, което си мисля за недвижимото имущество е, че докато сме в фиат стандарт, цените ще продължават да вървят нагоре. Може да имаме корекции, може да имаме охлаждане, може временно, както цените на петрола или на акции, да вървят надолу, нормално е, нищо не върви в една посока, обаче докато сме в фиат стандарт, дългосрочно цените да стават по-евтини на имотите е абсурдно, защото пак казвам, печатането е гарантирано, че ще продължи в този 50 няколко годишен експеримент, който е към края си. Биткоин е наполовина по-малък от еврото. Еврото е 20 няколко години, доколкото аз съм проучвал история. Аз съм сигурен, че ще го надживее. Тоест биткоин ще надживее еврото. И едното е експеримент, и другото е експеримент. Зад едното има една основа, за другото съвсем друга. И който се е направил в проучването, може да прецени на кой да се довери, на Кристин Лагард, на тази не много приятна лелка, която я питаха за баланса на Европейската централна банка, каза, че в някой момент ще се саморегулира. Нещо там ще се случи. Той канадският премиер там или не помня кой точно беше, казал, че той очаква нещо беше свързано пак с бюджета на страната. Когато нямат ясен отговор и когато осъзнават какъв скам е системата, избират някакъв отговор, който просто е абсолютно безсмислен. И това никога, пак казвам, не ни се показва по телевизията. Това може да го видим само в Twitter и да ги гледаме тези хора как ни лъжат. Докато зад биткоин имаме Сатоши, имаме код, имаме пълна яснота за следващите 100 нагоре години. За най-базовите правила, не за всичко. Някои неща могат леко да се променят. Но най-базовите си остават. И за мен изборът е много ясен. Друго, какво си бях написал за днешното видео? Приключвам го днешното. Ще продължим следващите дни с другите теми, които съм се написал. Ето пак малко египетска обстановка.
Може да пишете и вие в коментарите въпроси за коментар или какво ви интересува за курорта, хотела, храната. Каквото ви е интересно, аз когато съм свободен, започвам да записвам, защото не мога да стоя на едно място. Имаме си вече разпределени часове. Кога аз съм с малката и кога мога да се правя каквото искам. Та мога да си избера между къпане, снимане, фитнес и гледам да съчетавам всичко. Чао, до скоро!